Хе, аз съм Димитър от бъдещето и съм тук да кажа, че записвах репликите докато бях болен и най-вероятно звуча като умиращ слон, но нали... Нагледайте това, окей? Окей? Окей. Аз съм Димитри и днес ще ви припомня изминалите три сезона на Boku no Hero Academia, преди да започнете да гледате сезон 4. Нека да започваме! Всичко започва с Изуко Мидория, Деко, което не иска нищо освен да стане велик герой, но има една огромна пречка. Той няма никакви супер сили, което е рязко с тази реалност, където над 70% от популацията има свръхчовешки умения. Тормоза в бившият си приятел Кацки Бакуго, или Качан, както го нарича той. Дори мозъка му да му казва, че няма как да стане герой, той продължава да вярва в себе си и да се възхищава на великите герои. Особено на един от тях, All Might. И когато един ден Деко бива спасен от самата легенда, символ на мира, All Might, той разбира тайната му, че всъщност не е мускулест, даже въобще, а просто част от силата му е да се преобразява в тази по-силна негова форма. All Might на своя страна вижда потенциал в Деко, давайки му част от своята сила, избирайки него като своя наследник. И с новото си умение, след един тежък удар и счупена ръка, Деко минава приемния изпит за най-елитната геройска академия, UA High, и на пътя си да стане велик герой. Качан също е прият и даже в същия клас. Първия, ръководен от Eraserhead, велик герой със сила да премахва силите на други, само като гледа към тях. Други са ученици на Деко за Учако Урарака, като има антигравитационни сили, и също Тения Ида, който има ракети в краката, колкото и смехотворно да звучи. Техни учители са и All Might и Търтин, с които един ден имат съвсем нормална тренировка, свързана с природни бедствия, която бива обезпокоена от цял куп злодей, наречен Лигата на злодеите, управлявани от Шигараки Томура, чието цел е да убият символът на мира, All Might himself. Битката ни се не затруднява най-великият герой и намалява драстично времето, в което може да използва силите си. Така приключваме с първият сезон, но не очаква още много. Втори сезон започва с спортния турнир на UA, който се гледа от почти целия град и представянето на учениците там е ключово в геройската им кариера. To make a long story short, Изуко губи в битка с Тодороки, син на вторият най-добър герой в света. Бако го печели турнира, дори да не е много щастлив от начина по който го е направил. След турнира Гран Торино, учителят на All Might взима Деко за седмица, все да го научи как да използва силите си и успява! Той вече може да прави неща, без да се чупи ръцете! Уоу! Старецът решава да изкара Деко на тренировка срещу истински злодей. Нещата не стават по план и Изуко, Тодороки и Ида са изправени срещу изкормувача на герой, Стейн, който има сила да обездвижва хора, случайки от кръвта им. Много усилия трибата все пак успяват да го убедят, след което Деко се връща в училище по-рано, за да хване изходните нива. Изминалият изпит не затруднява никой, но физическата им задача е да се бият срещу техните учители, великите герои, и да ги убедят или да избягат, за да минат годината. Съдбата решава да мрази и Мидория, защото той се пара в един отбор с Бакуго и двамата трябва да победи All Might. Той успява да избяга заедно с Качан и вече спокойно може да се каже, че завършиха успешно първата си година. В трети сезон класа аз съм летен лагер при тези Некота, една от които има племенник на име Кода, който мрази героите. Защото родителите му са били такива и са умрели в битка, докато той е бил малък. Скоро лагера бива нападен от злодей и Мидори осъзнава, че Кода е сам на среднището и отива да го спаси от злодеят, който се е изпречил. Иронично, това е същия злодей, който е убил родителите му. Няколко щупени краници по-късно, Деко е спасил момчето и скоро битката приключва. Некотата са ранени и само трима от злодеите са заловени и отиват в затвора. След това медиите разбират за случилото се и не спират да разпитват училището. Един ден ученици започват час и разбират, че Бакуго е бил пленен от Шигараки, който се опитва да го убеди да стане злодей, нали?
Качен отказва и го шепардосва тежко. В битка с злодея Том Форлан, All Might губи изцяло силите си и вече е всички в ръцете на Мидория. Няма го спомена от миналото, които са преклено дълги да обяснявам, All Might и четирите решава, че трябва да преместят всички ученици в общежития. Но учениците на време да изкарат своите геройски лицензи на изпит срещу други училища. 1500 човека се явяват общо, като цяло всичко минава добре на учениците от класа. Повечето, включително и Деко, изкарват лицензи. Баку го разгадава тайната на Мидория, че е получил силата си от Той Майт и го предизвиква на... Деко разбира се не иска да се бие, но Баку го не го оставя и напада. Баку го казва, че се чувства виновен за това, че Омайт е загубил силите си, но после самият той идва и му казва, че не е той виновният и няма защо да се притеснява. Следващият епизод в класната стая на класа влизат големите три на училище UA, най-престижните ученици там. Те им обясняват какво е работна тренировка и как тя помага на всеки един да стане герой. И с кратка мисъл наречена Деко за бъдещето завършва и трети сезон на анимето. Благодаря, че изгледахте клипа до край. Аз бях Димитри, нека Джоджо бъде с вас, гледайте My Hero Academia. Окей, знам, че това не беше най-сполучливия рекап, но това е първият, който правя и съм нов в това. Та благодаря за фенарта и... Go Beyond! Плюс Ultra! Поне опитах да го направя.